Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е CDTV Hotspot X Factor, как се казваш? Свилен Дългаров. Какво правиш тук? Ще гледам Рафи. Рафи? Да, Рафи. Твоя фаворит? Рафи, естествено. Какво ще му пожелаеш на Рафи? Ще му пожелая да спечели X Factor. Добре, кого ще поздравиш с изпълнението му тази вечер? Ами, целият 12 В от Търговска гимназия Бургас. Някой по-специален? Някой по-специален? Гадже нещо. Не, той се знае. Hotspot.